Dedim mi? Gibi istedim CSN reytingi. Koja Jasa li? Ja kažu će Jasa da sasmija pune. O, da! Ej, sad, čaj je stresna, pa je nekakvu makavnu kao. Pa, Alex. Ej, sad mi gub impact na. Pak sam sa šamana, čule? Maxi, pak sam sa šamana, čule? A sam sa šamana, ti sa smeđa. Моля да се не соусирай. Как му каза? Искам да направя второ видео и то направо да садни. Ей, сега чакай те да дойдат. Не има кива. Оф, той тръгна. Тръгваме! Не отивай, не отивай! Не отивай! Пипна ли та? Пази петовете, петовете! Ей, това... А между сега ще набият. Да, почна, а до сега мен ще убият, окей, леш такъв. Чакай, чакай! Бързо пуш, той е, Адо. Адо, Адо, Адо! Умри, копеле, убито, гадно. Амана! Много злобен тази. Абе, бързо е, нямам, а, имам слинс. Умира! Умира, копеле! Чакай, махни сега, ще му дам трап. Махни се. Добре, изчакай сега, аз след това ще му дам трап, за да му самахни той шаман тип, чуля. Какво направих, бе? Чакай, искам трябва да се скрия, защото ще му убина един хит съм. Махни това от Филипа, кажи му как се махни. Ай, готово. Какво направи, ясно дадах трап. Ай, бих сега, иначе ще умирам. Ай, дей, сега ако не го убиеш, Максим, просто не знам как ще го убиеш. Нямаш нищо, нали? Аз ти казах, оставих ми. Биха, биха. Ако искаш ми вярвай, биха. Дяко, умре ли, бе? Умрях, да. Валю, дай му, Макси, дай му скатер, бе, човек. Оф, ужас, биха. Ти си на половин живот, какво мислиш, че направиш? И да му дадеш тайван, той ще избяга текстура. Освен ако не ти лукне на стънчето. Ето, вей, лукна! Да, махни сега тема. Какво правиш, бе, Макс? Убий го, молеца! Лакси!